Пластмасата представлява 95% от отпадъците по плажовете, морското дъно и други повърхности на планетата Земя, сочат данни на асоциацията Sea at Risk, в която членуват екологични организации от над 30 европейски държави. В световен мащаб годишно се произвежда над 500 милиона тона пластмаса, а прогнозите са, ако тенденцията се запази до 2050 година, Земята да генерира над 34 милиарда тона пластмаса. Това означава, че в морето ще има повече от нея, отколкото риба. 40% от пластмасовите отпадъци са опаковки, сред които бутилки за напитки, сламки, пазарски торбички, фасове, запалки за еднократна употреба и други. А знаете ли, че разграждането само на една пластмасова бутилка в природата отнема цели 1000 години? Как обаче се стигна до тук? Опаковките станаха важен елемент в маркетинга. За компаниите, защото привличат вниманието на потребителите със своите ярки форми и цветове, нестандартни дизайни и дори открадват клиенти от конкурентите. Създават и привързаност на хората към даден продукт. Нещо повече, дори се стига до там, че когато се промени опаковката, хората остават с усещането, че вече им се предлага нов продукт. Опаковките са важни и за потребителите. Те вече не само са носител на информация за производителя, вида на стоката, нейното съдържание, срока на годност и така нататък. Те са част от потребителското преживяване по време на пазаруването, при ползване на продукта, а дори и след това. Различни проучвания сочат, че хората са готови да платят малко повече за хубава опаковка и още, ако могат да я използват и занапред, и за други цели. След като опаковката е на сцената и под прожекторите, а замърсяването на природата е с толкова огромни мащаби, много компании започнаха да произвеждат нови и иновативни опаковъчни продукти. Такива, например, са биоразградимите опаковки от възобновяеми източници. Много производители използват за написване на информацията върху тях боя от соя, например. Ако пазарувате храна за вкъщи от топлата витрина или си взимате кафе на път за офиса, със сигурност ви е направило впечатление, че от 2023 година пластмасовите кутии, като тези, и чаши за еднократна употреба вече се таксуват. А знаете ли защо? През 2019 година европейските институции приеха директива за ограничаване употребата на пластмаса, която вреди на околната среда, и насърчаване на прехода към кръговата икономика с стимулиране на нови и иновативни бизнес модели, устойчиви във времето. Директивата е имплементирана в българското законодателство с наредба, която се прилага у нас от началото на 2023 година и която предвижда поскъпване на тези опаковки с по 5 стотинки всяка следваща година. Още преди приемането на директивата, но особено след това, множество компании насочват усилията си към ограничаване замърсяването на околната среда. Провеждат се множество комуникационни кампании, насочени към широката общественост, чиято цел е да запознаят хората с мащаба на проблема. Основни призиви в тях са да се планират покупките, да се носят собствени кутии и чанти, да се пазарува на едро, когато това е възможно, и да се избягват прекомерно опакованите продукти. Организират се семинари, уъркшопи, работилници, на които се дават идеи на хората как да ограничат употребата на пластмаса, а по този начин и да спестят средства. Местни власти издават регионални закони, които забраняват употребата на пластмасови изделия за еднократна употреба, като чинии, чаши, прибори за хранене, торбички, сламки, посуда, и ги заменят с системи за многократна употреба и презареждане, или когато такива не са налични, с сертифицирани компостируеми материали. Всичко това с цел да се ограничи употребата на пластмаса и да се намали замърсяването на околната среда и напълно в духа на директивата да се предоставят достъпни за потребителите алтернативи.
В България подобни практики, за съжаление, все още са по-скоро изключение. Супермаркетите с храна за вкъщи категорично отказват да ви поставят избрания от вас продукт в донесена собствена кутия, с мотив хигиенни съображения. Те дори заявяват, че и да поставят храната в торбички, например, отново ще се начисли такса за пластмасовата кутия, която потребителят нито желае, нито е взел. Причината? Така е заложено в системата им. Такива сигнали постъпиха и до ние, потребителите. Затова ние изпратихме писма до министъра на околната среда и водите и до министъра на икономиката. Въпросът е как се изпълнява целта на директивата ограничаване употребата на пластмаса, след като на потребителите не само не се предоставят достъпни за тях алтернативи, а дори и никакви. Също така, не е ли нелоялна търговска практика да бъдат принуждавани да купуват нещо, което не желаят, но да заплащат за него? Отправихме и молба при необходимост да бъде проведен диалог с заинтересованите страни, така че да се намери ефективно решение на този проблем. Писмото е адресирано и до президента на Република България, тъй като в Италия, например, няколко месеца след приемането на директивата през 2019 година, италианският президент е издал указ, в резултат на който национален закон е дописан с текст, който гласи, че потребителите могат да носят свои кутии от вкъщи, които трябва обаче да са чисти, здрави, с капаци и да нямат дъх. Ако пък не, търговците могат да им откажат. Към момента има официална позиция на Министерството на околната среда и водите, която гласи, че търговците трябва да насочват потребителите към алтернативи. Докато очакваме да получим отговор от българските институции, нека погледнем какво се случва извън нашата страна. Осъзнали необходимостта от спешно спасяване на природата ни от безпощадното замърсяване с пластмаси, много отговорни бизнеси в изпълнение на държавни политики и на свои собствени корпоративни цели продават продуктите си без опаковки, дават възможност на потребителите да си закупят от тях за многократна употреба, да носят свои собствени от вкъщи или да взимат такива срещу депозити. Има дори инициативи, които включват поставянето на стикери върху витрините на такива обекти, в които потребителите могат да пазаруват с кутии за храна от вкъщи. Поддържат се интерактивни карти, които дават възможност на хората по-лесно да откриват такива търговски обекти. Швейцария, където първоначално е разработен моделът Recircle, взаимодействието само на един производител на такива кутии с над 1300 партньори води до намаляване употребата на контейнери за еднократна употреба с над 50 000 на ден.
В Португалия пък неправителствена организация обявява конкурс, който провокира потребителите да открият в супермаркетите прекомерно опаковани стоки, да ги фотографират и да ги изпратят на организацията. Включили са се над 5300 човека. А сред продуктите с най-много пластмасови опаковки се оказват пресните плодове и зеленчуци. Цели 41% от жалбите. По-нататък в класацията са сухите хранителни продукти, като зърно и ориз – 19,35%. Най-малко са почистващите продукти – 1,96%. А у нас виждали ли сте подобни инициативи? Пластмасовите бутилки и чаши за напитки също допринасят за замърсяването на околната среда и затова попадат в обхвата на регулациите. В много държави потребителите ползват свои чаши за многократна употреба, а има и изградени системи за възстановяване на депозити, което гарантира, че клиентът ще върне чашата, която е взел. Такива практики могат да бъдат забелязани в държави като Естония, Германия, Великобритания, Ирландия, Австрия, Гърция, Дания, Швейцария, Швеция, Португалия, Полша, Холандия, Франция, Румъния, Литва, Италия, Канада, САЩ и други. Някои кафенета и вериги бензиностанции дори предлагат малки отстъпки, когато потребителите донесат собствени чаши за кафе. В интерес на истината и в България има места, където няма да ви откажат да ви пуснат кафето или да ви налеят натурален сок във ваш съд, но трябва да попитате. Вижте какво показа един наш експеримент. Това е стъклена бутилка, която си нося от вкъщи. Нека да видим дали в този магазин ще ми налеят фреш от нея. Здравейте! Ще ми налеете ли фреш в моето кафе? Разбира се. Това да бъде фрешчето? От там. Днес спасихме природата от още една излишна пластмасова бутилка. Има много държави с магазини, в които може да видите потребители да пазаруват в свои многократни опаковки наливни козметика и препарати. Може да ви изненадаме, но една такава държава е Полша. А може и още повече да ви изненадаме, като ви кажем, че България също има такива магазини. Вижте как пазарувахме в един от тях. Унгария, Испания, Австрия, Дания, Литва и други страни са направили още една стъпка напред. Те дават ход на така наречените зелени събития. Местната власт издава заповед по време на културни, спортни, дори знакови за региона събития, а също и корпоративни, да не се използват еднократни пластмасови съдове и прибори. Вместо това има система за чини и чаши срещу депозити.
И така, на мястото на магазините с прекомерно опаковани стоки изникват места, от които хората могат да пазаруват продукти без опаковки, както различни видове храни, така и много други потребни за ежедневието неща. Ако си мислите, че така всеки път ще се налага да заплащате тежестта на опаковката, ще ви опровергаем. Измислен е и е внедрен механизъм, по който може предварително да се измери колко тежи кутията или бурканът, който си носите от вкъщи, и след напълването му с дадения продукт, тази стойност да се извади от общата тежина. В името на идеята да съхраним природата за нас и за следващите поколения, много единомишленици в държави по света създават и поддържат свои търговски обекти за пазаруване по този иновативен и щадящ околната среда начин. А в България къде сме и кога ще бъдем на правилния път, като философия, като правила, като практики? Не трябва само да оставаме с очакване и да наблюдаваме какво ще се случи, защото всички ние знаем притчата, която разказва как ученик попитал учителя колко дълго ще очакваме промяната към по-добро, а той мъдро отвърнал: ако чакате, ще е дълго. Има смисъл да бъдем активни участници в процесите, не само в този по опазването на околната среда, а във всички, които са в интерес на обществото.